Връщаме се отново в студиото. По всичко изглежда, че българският кандидат за еврокомисар, посочен от ГЕРБ, Иляна Иванова, премина успешно изпита в Европарламента. Това стана в Брюксел. Тук обаче конфликтът между непартньорите расте, а президентът, когато може, сипва по малко сол в раната. Какъв политически сезон ни очаква? Разговор в студиото с Петър Чолаков и Юли Павлов. Здравейте! Здравейте! Отбеляза ли вчера ГЕРБ? Отбеляза ли точка с изслушването на Иляна Иванова според вас? Ако беше преминало зле, нямаше да отбележа точка или щеше да бъде на минус. Ще има червена точка или черна точка, както се казва. Така че от това, което чухме от кореспондента на Клуб Z, преждеговоривши, всъщност като че ли индикацията са, че изслушването е минало добре. И да, това, разбира се, е добър знак за репутацията или добър сигнал за репутацията на ГЕРБ, най-малкото няма проблем да има това отношение. Аз бих пожелал успех, действително, на българската кандидатка за еврокомисар, защото нека да не забравяме, тук се делим на държавата по партийни и такива съображения и при всички боричкания и след цялото това напрежение, което има, ако българският кандидат, който да е той там, не се представи добре, това рефлектира неприятен начин за цялата държава. Господин Павлов. Аз мисля, че не само ГЕРБ, правителството отбеляза червена точка, тъй като, да, тя е свързана повече с ГЕРБ, но това е кандидатура на правителството. Тя беше одобрена и от ПП, и от ДБ. Да, ама доколкото познавам Бойко Борисов, сега ще кажа, ето виждате ли, по-добре, че не я пратихме, а не Лорер. Лорер щеше ли да говори на 16 език? Може ли да говори на повечето? Както си говорихме преди да влезем в ефир, ами сега, каквото и да станеш, се използва за предизборна кампания. Значи, но обективно, примерно от гледна точка на наблюдателите в Брюксел, това е червена точка за България, че представя качествен кандидат. Преди ефир си говорихме, че каквото и да стане, да, ще се използва в предизборната кампания по повод на наводнението, което се случи по роя, трагедията, ден на трауре, обявен в Царево. Според вас, в България всичко има потенциала да бутне едно правителство, но това, което се случва там, какъв потенциал има да стане голям проблем, голям скандал? Ами аз се надявам, първо изказвайки съболезнования на жертвите, но аз се надявам това да стане повод най-после да им стигне до главите на местните власти, защото това основно е компетенцията на местните власти, че не могат да разчитат на това, че няма да им се случи някакъв много силен проливен дъжд. Трябва да се грижат за коритата на рехите, за отводнителните канали и така нататък. Нещо, което виждаме, че очевидно навсякъде е занемаря. Господин Чолаков? Може да се превърне в проблем, но за сега министър-председателя, виждате, че поне по мое наблюдение реагира адекватно, бързо. Бяха организирани съответните екипи, разбира се, съболезнования на близките на починалите хора. Поминъци са разсипани, къщи, има големи щети, това също не трябва да се омаловажава, да се подценява. Искрено се надявам максимално бързо да се възстановят там нещата. И тук всъщност ще се оценява и работата на правителството и на властите по места, разбира се. Ето като казвате работата на правителството, днес е 6 септември, то беше формирано на 6 юни, точно 3 месеца, да. 10 дни остават до прословутия 100-дневен толеранс. Това правителство имаше ли двудневен толеранс? Не, имало никакъв толеранс. Това беше едно трудно съставена, как беше, не коалиция между не партньори, сглобка. Но за сметка на това сглобка. Така че от самото начало имаше критики. От самото начало казахме, още когато стана ясно, че има такова правителство, че с наближаването на местните избори ще се изостря така напрежението вътре между партньорите, като основната цел ще бъде да се трупат политически дивиденти и респективно да се покара, че никой не зависи от другия, че не се е превърнал в заложник на другия. Вече на базата на едно по-силно представяне, респективно по-слабо представяне, да се предоговарят парчетата от баницата и политическата пица, няма значение. Това може ли да е успешен модел? Ами това е модела, който имаме, дали е успешен или не успешен. Това е правителството, което успяха да сформират с много мъки. Както казваше един вице-премьер преди време, това е което имаме като. Това е което имаме като, да. С това трябва да, явно да се задоволим. Добре, господин Павлов, според вас, кой е най-големия враг на това правителство? Дали опозицията, дали президента или самите партии, които го подкрепят? Извинявайте, дадох ви три опции. Да. Аз първо искам да почна, че това
не само е най-добрият вариант, това, е единствен, това беше единственият възможен вариант. Иначе трябваше да потъваме в серия от избори, които ще повтарят един и същи резултат. И даже аз съм един от хората, които пледираха това да се случи още преди година. Така че ние загубихме страшно много време, заради което изгубихме и шанса да влезем в еврозоната на 1 януари 24-та. Не, че е бил много голям, но беше различен от нула. Ние го загубихме. А кой е най-големия враг? Ами вижте, в известен смисъл всичко от изброеното, но все пак това, което е повече от всичко от изброеното, е общия интерес. И понеже имат общ интерес да продължават да управляват, те ще продължат да управляват и трудно нещо може да ги събори. Какво имам предвид, когато казвам партиите, които го подкрепят? Самите те си влизат в такива скандали, да, очевидно, за да показват колко са различни. Обаче ето сега се оказа, че стига да е вярно, защото не е потвърдено абсолютно 100% от всички засегнати страни, че всъщност преговорите, част от тях, са водени в един девически манастир в Самоков. Ето това каква сянка хвърля върху управлението? За мен е никаква. За мен е никаква. Това е технология. Значи къде и как се водят едни преговори, това общо взето не е нещо, което става публично дискуване. Да, съгласите с това, че няма никаква сянка. Не, може ли да продължа? Да, не, за да стане диалог. Добре. Съгласен ли сте? Вижте, значи неочаквано продължение на класиката под манастирската лоза получихме през 2023 година. Девически манастир, ролята на Алексей Петров, Бог да го прости, като политтехнолог, дали ще е там по логистиката, дали ще е по нещо друго, дали той сформира сглобката, не знам, но както се казва, от въдното може да я развали. Или най-малкото да заплашва да я развали неговия призрак, който е припомнен от едни и други. Нека да кажем, че именно Бойко Борисов заговори и призна, че всъщност той е бил по логистиката, той е организирал фактически тази среща и е направил възможно, но след това каза, че всъщност на срещата са били само той, Петков и Асен Василев. Но името на Алексей Петров все пак остана като логистик. Да, остана като логистик и тук общо взето въпрос е, че колкото по-малко се говори, че Алексей Петров е имал участие, толкова повече някои хора чуват точно обратно, че всъщност неговата тежка сянка, това е един човек, пак казвам, Бог да го прости, известна е мисълта за мъртвите или добро или нищо, но един освен човек истината. Един човек с репутация, която беше и от светлата и от тъмната страна на закона, с сложни така отношения, бизнес отношения, връзки имаше твърдения за криминалния свят, освен, разбира се, спортната му кариера, която е безспорна на карате. Е, господин Павлов, как това да не хвърля сянка върху правителството от така подледнато? Ами, защото пак се връща на това. Всичко се използва в предизборната кампания. Иначе, ако се абстрахираме от емоции, нека да разсъждаваме логично. Аз не случайно казах, че това, което предизвика формирането на правителството и продължава да го крепи, и ще продължава да го крепи, е общия интерес. Това е основното. Когато водата тече надолу, причината е гравитацията. Някой може да помогне, като премахне някакво препятствие по пътя и така нататък, но гравитацията е причината нещата да тъкат надолу. Какъв беше интереса сега да се заговори за Алексей Петров? Не, какъв беше интереса за сформирането? Това искам да кажа, че ролята на Алексей Петров е минимална. Дали? Добре. На базата отново, на какво го значи, казвате? Ние имаме общ интерес. Имаме общ интерес, който двете партии, нали, осъзнаха така или иначе. Те го осъзнаха още преди изборите, но трябваше да им време да вземат завоя. Имаме общ интерес. Имаме натиск от страна на американците. Имаме натиск от страна на партньорите от Европейския съюз. И сега на целият този фон Алексей Петров бил човек. Както каза Росен Плевнелиев преди няколко дни, егати държавата, ако един човек се спря от трактора, може да има по-голямо влияние от един бивш президент. Ами, може би беше един... прав да ви кажа, защото те със Соломон Паси опитаха миналата година. Това каза, и, да. Никаква не я свършиха. Ама тогава беше натиска от ултрасите. Ултрасите на двете партии, които не даваха дума да се издума за такава коалиция. Но трябваше време точно за да се вземе завоя. Така че някой е помогнал за логистиката.
светла му памет. Той може да си е вярвал човека, че той е основният фактор. Но не, основният фактор е гравитацията. Така е, светла му памет. Да не забравяме, че хората от бизнеса имат интереси. Да. И още повече, че в началото на тази година, ако не се лъжа, беше гласуван един закон, свързан с застраховането, който ощетяваше възможността ни да влезем в еврозоната. Да, така беше. Свързан с интересите на една застрахователна компания. Да, да. Така че и след не е това, без значение и след кой организира беше, срещите. И след това беше, смятам, че е без значение. След това беше коригиран, разбира се, този закон, защото това не го казах, но всъщност е хубаво го включихте. Да, освен политическите интереси на тези партии, има и много бизнес интереси. Да има с правителство, това да е точно това правителство и да се действа по този начин. Много малко, бизнес интереси. Малко време ни остава да си кажем две думи за движение 3 март. Дали е на президента, както говорят злите езици? Не може да се каже дали е на президента или не е на президента. Малко тази ситуация с това движение ми напомня за това, когато човек иска да си празнува рождения ден или някакъв друг празник. И винаги се оказва, че има някакви хора, които не знаеш дали си ги покана, не знаеш, познаваш ли ги, не ги познаваш или ако си ми пратил покана, не държиш непременно да се поват, обаче те много държат да дори да покажат, че сте големи приятели, да хапнат от тортата, както се казва, да се завъртат наляво надясно, па барем и някой от тях да ги забележи, да се чуе тяхното име. На това ми прилича. На това ми прилича. Иначе по повод на другото, защото не можах много да се включа, да кажа, че нали, по повод на репликата на президента Плевнелиевци, нали, загати държавата, трактора, който трябва да кажем, че все пак лидера на ГЕРБ, той също е известен с един такъв прякор, като Буда и така нататък. Така че трябва да се внимава малко с този тип прякори, че прякорите понякога в политиката си остават. И не трябва да бъде подценявана тяхната роля. Аз съм напълно съгласен иначе с това, което каза и колегата. Не виждам някакви реални условия за някаква дълбока драма вътре в тази сглобка, за някакъв разпад. Според мен не се очертава, но има едно, ще има едно пренастройване на модела от гледна точка на това, което предстои да видим на местните избори в София. И ако има едно слабо представяне, което не го пожелавам, разбира се, тук на ППДБ на местните избори, тогава ГЕРБ ще претендират за още по-. Обратното, ако стане, разбира се, пък тогава може да бъде преформулиран в друга посока. Благодаря ви за този разговор. Сега е време за новини. Вие останете с